Здравейте! Вие сте с мен Десислава Каранова и с Code Fashion TV. Намираме се на събитието Donation Pop-up 4. Тук са събрани български марки с благотворителна цел. Останете с нас, за да разберете повече. Участници днес в събитието също така се включват и в една обща кауза в Фондация за доброто. Тук е представител на фондацията Димитрина Спирова. Здравейте, разкажете ни малко повече за фондацията. Здравейте, създадохме фондацията преди 3 години, но всъщност дейността ни е доста по-отрано. Създадохме с идеята да подпомагаме детското здравеопазване в България. Конкретно нашата идея за проект Светулка е да отремонтираме детски болнични отделения. Тъй като, за съжаление, светлина в тунела по отношение на Национална детска болница не се вижда в момента, ние взехме решение просто да ремонтираме отделение по отделение. Като на този етап имаме вече един завършен проект, това е детското отделение в болницата Файтус. Следва сега Силистра, след това Ловеч и така нататък. Виждам, че тук имате и ваши продукти, които съответно могат да бъдат закупени и да се подпомогне и с тях към самата кауза. Да, това са тениски с нашите лога, както и чанти, които са много удобни. Благодаря ви много, желая ви прекрасен ден. До мен са Рада и Йоана. Те са организатори на събитието Donation Pop-up Shop 4. Това е четвъртото поредно такова събитие. Здравейте, разкажете ни малко повече за това как се роди идеята и какво всъщност представлява събитието. Здравейте, радваме се, че сте тук. Всъщност ние като отбор се казваме Advent Crowd и от март месец организираме благотворителни събития с различни благотворителни каузи, като са разновидни и всеки път искаме да е различна, тъй като искаме да даваме глас на различни каузи. Всъщност тук са само български марки, български производители на дрехи, на козметика, на изкуство, на всякакви неща и всички всъщност чрез тяхната такса участие участват в каузата и подпомагат съответно Фондация за доброто този път. Идеята е страхотна. Казахте, че и четирите пъти са били различни. Сега е Фондация за доброто. Защо се спряхте именно на тази фондация и какво прави тя? Всъщност активно следяхме тяхното развитие и техните дейности. Всъщност те подпомагат различни детски учебни заведения, както и болници. И решихме просто, че това е една много благородна кауза и много активна дейност. И решихме всъщност да се включим с наше събитие. Какво можем да очакваме от вас за бъдещи събития и за бъдещите ви дейности? Сега имаме едно предстоящо събитие, което ще се проведе на 16 юли в квартал Food Park. Ще може да откриете много свежи български марки. Направили сме една страхотна селекция и просто ще се радваме да се видим там, за да подкрепим Animal Rescue София. И не на последно място, няма как да не ви попитам, тъй като вие сте много вдъхновяващи, млади, а това е нещо, което напоследък все по-често се вижда в България да се провеждат такъв тип благотворителни събития. Как мислите, дали това е начина да продаваме повече български брандове и същевременно да сме по-съпричастни към каузите? Аз мисля, че това е чудесен начин всъщност хем имиджово брандовете да се представят, хем да правим добро и съчетава много добре всъщност интересите на хората с това да се дава гласност на кауза, тъй като всички млади хора и не само млади са заинтересовани в модата, в изкуства, във всякакви български материали и по този начин всъщност съчетаваме полезното с приятното и помагаме. Страхотно е това, което правите. Желая ви успех! Един от организаторите в събитието, Йоана Витанова, е и млад дизайнер. Тя е тук до мен. Здравей, разкажи ни малко повече за това, което ни представяш днес. Здравейте, това е моята марка Estate. Това е лайфстайл марка и в нея съм събрала концепцията от няколко мои виждания и идеи. И всъщност точно заради това стиловете са малко различни, тъй като аз самата чрез моите дрехи се опитвам да пресъздам моя стил, но той е доста комплексен и общо взето един ден мога да съм стокчета, друг ден мога да съм скетчове и това може да го видите в моята колекция. Ще ни покажеш нещо от нея, може би, което е актуално за летния сезон? Сега, например, зеленото е много актуално като цвят и всъщност исках да направя нещо така по-свежо, забавно и виждам, че хората доста го харесват, за което съм много щастлива и да.
Благодаря ти много, желаем ти успех. Благодаря. До мен е дизайнера на бранда Антони Лангонтин. Здравейте, разкажете ни малко повече какво виждаме днес тук. Здравей, Деси. Радвам се, че за първи път съм в твоята компания. До нас е новата ми колекция за пролетно-летния сезон. Тя е много пъстра, много цветна, с името Аура. Името идва от там, че цялата колекция е вдъхновена от цветовете на човешката аура. И това е асоциацията с усещането на жената, защото всяка една жена има любим цвят и тя винаги се стреми да достигне до него. Затова колекцията е с това име, името за усещането. Колекцията звучи страшно вдъхновяваща. Нещо друго, което няма как да пропуснем вдъхновяващо е, че тук всички днес са с една обща кауза, благотворителна цел. Смятате ли, че това е начина българските брандове да бъдат съпричастни към благотворителните каузи? Смятам, че всеки един от нас, не само българските брандове, трябва да бъде съпричастен, защото в обществото, в което живеем, ако ние сами не си помогнем, няма кой да ни помогне. И затова се радвам изключително много, че млади хора приемат все по-често при сърце такъв тип благотворителни каузи и наистина успяват да помогнат. И е хубаво, че в нас, независимо от тежките времена, се събуди човешкото. Благодаря ви много, желаем ви успех. И аз благодаря. We'll be right back.